Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и не вали дъжд. Аз съм Балтазар и продължаваме с Far Cry 3. Уоу! Много дъжд, много нещо. Така. Тези от вас, които са гледали миналия епизод, да знаят какво ще правим. За тези от вас, които не са го гледали, тук има реликва. Искам я. Така, идваме тук на тия докове, за да си ги превземем и да си направим тази част от острова безопасна за нас, да ни бъде ето като тази горе-долу. Без пирати, без такива помии. За тази цел. Не знам. Какво има там, бе? Какво има там? Така. А тук долу какво има? Тук дали има пирати, братле? Ето сега ще има генг бенг. Ето сега ще има генг-бенг на пирати, чакайте да видим само. Да, аз точно тук мислех да преплувам. Това са козички. Не! Не, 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 не! Има тигър. Фак. Надявам се това да е било грамотевица, а не тигър. Но тук ми излезе червено, като се обърнах. Което означава, че е имало нещо. Което означава, че... Което означава... Лошо ми е. О, чакайте, аз съм бил тук, бе. Да, да, да. А цигари ли са, бе? Да. Така, сега искаме да минем от другата страна на острова. Fuck me! Тръгвай, бе! Охо! Реликвичка ли виждаме ние тук? Тук някъде, но не знам къде точно. Ни въздуха отново. Ето я. О, е. Ето тук ще си остава
превозното средство. Много се радвам, че имам това фотоапарат, ако трябва да съм честен. Така, чакайте да видим сега точно къде бяха ти. Мисля, че бяха... да, горе-долу, да. Само направо. Тук ще има толкова много грин ли, след ние колко имаме. Но... колко съм слаб? 4 имаме. Нямаме нужда повече, значи. Така, тук няма да ходя към пътя, защото там минават пирати. А ние, меко казано, не харесваме пиратите тук в тази игра. Някакви други подаръци има ли за мене? Няма. За какво съм? Тук и вълци ли има в тази игра, брат? Ако си мислите, че кучето ме оплаши, прави сте. Мамка ти, псе проклето. Чул го, но не знаех къде е точно. Затова трябва да се науча да играя тази игра на слушалки, ама... Ще огледаме набързо. То понеже се вижда нещо тук, аз колко съм далеч от този лагер. Ми не много. Аз ще мине така от тук. Чух пирати някъде. Между другото, следващите няколко епизода ще бъдат ето такива, смисъл... ще обикаляме из острова. Тъй като... е много си дебел и не можеш да минеш от тука явно, братле. Добре. Главно ще обикаляме из острова да разкрием някои места.
Аз съм Господ. Храст. А, ето как става от това, бе. Тежък глупак, между другото. Чакайте, спокойно. Тежък идиот. Сега ще лоудаме играта. Но трябваше да забей спомети в играта, след като сех оная реликва, но съм тежък тапанарий. Това как ми оставило пистолета като второ оръжие, аз мисля, че си имам снайпера. Супер. Направо не казвайте на никой, моля ви се. А, така. А! То Саша ми говори, че се опитва да свържа с мен many times. Имам ли броня, братле? Да. Voss captured me. I made it out with Lisa, but he still has the others. Но фейлнахме ние. I'm not strong enough to get them out. You need the power to defeat Voss. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra, you are ready. You must go to her. Who is she? Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates. All right. What have I gotten myself into? Ну да, после забъркахме, да, брат. Свикам, какво е това дете се върти тук до мене, бе? Мега слаб. Те тъкмо са тръгнали от тука, братле. Вързани малко късмет тук, между другото. Съжалявам за тоя фейл. Ама... Какво да правиш? Така. Вземе реликвата. Този път, ако не друго, поне знаеме къде е. Така. Ого, ние оттам минават. Дем. Huh.
Догис. Къде са догетата, бе? Защо ги няма? А така, си севнеме този път. След като сме си взели реликвата, защото явно сме мега слаби и бъркаме копчетата. О, това маха на някой ли бе? Yes! Между другото, точно във водата се надявах да падне. Е, ама той стои на повърхността. Все тая. Така. Ето го тоя. Тъпите кучета се приближават между другото. А това не ми харесва. Бе, ма куче, отдей как ме стресна. Песа мръсен. Направо ми скара къла. Наистина. То не е като да е пълно тук, братле. Не. Ей. Без такива секси погледи към мене. Няма се разбереме така. О, добре. Те се занимават там, супер. Така има доста хора около мен. Не знам къде са кучета, те, това е проблем. Така. Get the grip. I'm just looking. Oh. Not here. Must be some left spring. Not here. Hey! Not here.
Забъркахме се тук ние. Много силни. Въпреки фейла в началото на клип успяхме да се оправим. А, така момчета, идвайте тука. Оправихме се без проблеми. А, така, презаредихме си патроните даже. Dog skin, така. Това какво животно е? Казовари. То тук много грозно е умрял. Доги! Много кучета, много нещо. Ние сега ще им продадем кожите. А ето го този сладур, бе. Ха-ха. Опа, не се качихме тук. Така не можа да видя къде са тия съндъци. Аха. А къде са ги скрили, бе, брат? Това, което ми се видяли и взех... Pink handcuffs. Да, точно така пише, розови белезници. Окей. Legit, legit. Мога се покатера тука ли, бе? Ооо, ей, това е да си Батман. Оооо! Jump event. Чак, сега ще ги прескочим и трите между другото. Така. Оооо! Даже можем да скочим и отвън, ако искаме. Ха! Стига сме си играли обаче. Къде ми е къщата? Ето я. Влизаме си вътре. Тук има ли подаръци някакви за мене? Не има тук някакви неща, не е като да няма, добре. Амо, всичко, ни е, всичко си го запълнихме тук, аз сега видях. Така, 42 от 48, добре. Имаме много... Аз това така или иначе не ги ползвам тия листа, така че ги махам. Така имаме много кучешки кожи, гледайте колко кучешки кожи имаме. Така че ги махаме. Ще ги продадем, просто не ни трябват на този етап. Още кучешки кожи, ето dog skin, махам него. Ето и тук dog skin. Кучешките кожи се намират доста лесно между другото. Така че ако нямате място в инвентари, чуете какво да продадете, кучешките кожи можете да ги махнете, поне при мен. Доста лесно се намират. Гледайте, аз съм имал е така 1 милион кучешки кожи, братле.
Но вижте, кожите от динго, дингото също е вид куче. Ето такива кожи трябва да ходя там на специално местенце да ги търся. И продължаваме да си имаме dog skin. Ние като гледам от тия 42 айтема, ни останаха колко? 25. Да си представете как сме имали така резко 17 кучешки кожи. R16, че продавахме едно от уния листа. Супер! Що няма повече подаръци, бе? Абе, винаги е готино си имаме подаръчета тука някакви. Така, правим си сейфче и ще свършваме с епизода. А, така. Хендбук. А, тая реликва ли беше, бе? Да. Така. На къде ме праща той? Аре, преди да свършим с епизода, дайте да видим тук горе на това уръдие какво има. Ого, там гледа още колко мисии има. Ой, тук има подаръч. А нещо друго? Няма нищо друго. Винаги ми е било яд, че не мога да стрелям с това. Ама, какво да правиш? Така. Дали можем да го прескочим това? Не. Ето къде е била алармата, между другото. Тъпа аларма. Добре, че не я пусна никой. Защото не ме видях къде съм, между другото. Така че да. Да, вече ще приключваме с епизодчето. А в следващия епизод ще се опитаме да направим ето тия мисийки за уния деца се търсят мъртви и у нас убийствата на животните, за да ги отереме. Така, ако клипа ви е харесал, му дайте плюсче и го споделете с приятели. Ако искате да гледате още много клипове на тази и на други игри, се абонирайте за моите канали в YouTube и Bbox 7. А също така може да харесате и Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието на клипа. Довиждане и до следващия път!